всички! Днес ще ви покажа как да си направите този уникален маникюр с геометрични форми. Ако следите канала ми, вече знаете, че съм правила два такива матирани маникюра до сега. Ето така изглеждаше първият маникюр от този тип, който направих. А ето го и вторият. Може да последвате линка върху снимките, за да видите видеята към тези маникюри. Представям ви как да си направите маникюр с геометрични фигури, част 3. Днес ще направя нещо малко по-различно и вместо да матирам ногтите, ще ги лакирам с най-блестящия лак, който имам, а именно това е лакът на OPI Infinity Shine 3. Ако ме следите, вече знаете, че това е любимият ми топ лак. Останете с мен, за да изгледате видеото и ако не сте се абонирали, направете го сега. Ако искате да разберете какво направих преди да нанеса базата и основните цветове, последвайте линка към моето видео, за да разберете как да задържите вашият маникюр за максимално дълго време. На безименния пръст и показалеца съм нанесла по-светъл лак за френски маникюр, а на малкия и на средния пръст един оранжево, розов, много летен, приятен цвят. Сега започвам да ви показвам как направих рисунката за този маникюр. Всички продукти, които използвах, ще бъдат долу в описанието. За маникюрът съм използвала само единствено лакове. Надявам се да ви бъде интересно и останете с мен! Нанасяме топ лак за ногти и сме готови! Това беше от мен, приятели! Ако ви е харесало видеото, дайте палец нагоре и се абонирайте за канала ми. Можете също да ме последвате в Facebook, Instagram и Twitter. Линк за тези социални мрежи ще намерите долу в описанието. Ще се видим следващия път. Чао!